Здравейте, аз съм Шерф Хекси, както виждате днес играме BNNet и започваме с предизвикателствата. Както виждате, за момента имаме само две. И започваме с порту. How many viewers can you impress in the randomly generated obstacle course? Добре. Да видиме колко ще успеем. Не ми се вярвам много. Viewers, high score, оле боже. И без фейл. Много. Хай скоро 11, добре 11 вилъра, добре, доволно е. О, това ми наръкосвам. 40 вилъра. О, събирам ги вилърите, аз събирам ги. Това ще бъде май твърде изи според мене. Не забравяйте. Чалендж. Оле! Оле! О, кръчето! О, главето! Оооо! Добре, 186! Ние той е хай скор. Браво на мене! Пълен дебил! Още веднъж, аплодисменти! Добре, това как го направих първия път, бе? Някакво бати нереалното го направих. А, ей така съм го направил, добре. Тъй. Събираме ги отново. Дай му! А тъй. Не! На 181! Добре, бях на косъм да го подобря. Целта ми е да направим 200. 200 и... Ще видим дали ще правим опити за повече, че... Като гледам, това не е никак изи нататъка. Не, грешка! Не, трябваше да спра! О, боже, fuck my life! О, Господ е тук. Трай хардваме, ама не ставам. Не, как ще ми? На собствения... 177 главата ми спечели една точица. Оле боже, оле боже, оле, оле, оле. О, това беше епик, добре. Защо крачиш, бе? Аз не съм да цъкнал да крачиш. What? Наведи! О, аз го направих! Епик! Нов ачивмент, ентертеймър, нали? Нещо чекпоинт, че няма ли да има тука, бе? О, боже. Не! Това как ме чукна, аз мисля, че тука е сейф, добре. С 100 вилъра събрах му отгоре. Събуждаме интерес в публиката. Опа, мастия. Отрязани крака, вече не. Айде, главата. О, слях си тялото във въздуха. Кул. Добре, как го направих преди, бе? Накосвам, добре. Направих го веднъж, те го направя втори път. Дай са, бориме се за 300 вилъра. Да отвлечем публиката. Как ще ми коцаш главата, бе? Не! Втори път беше фатално, обаче. Втори път беше фатално. Изгубихме с публиката, фак. Момент. Ако го пробвам това по краищата, не мога стигна до така. Станах на пихтия. Ммм.
И така ма е по-лесно. Аз съм много интересен човек, бе, събирам по толкова много вилъра, вау. Добре. Само да не падна как... нали преди. Не! Джо Куция! Джо Куция! Не се предавай, Джо! Вярвам в тебе! Добре! Еднорукия! Бориме се за вилърите! Бориме се, ама... Само с това си останахме. Няма успех за сега. 300 вилъра, айде! И това са на живо, разбирате ли вие? Просто... Гордост. Опа! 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 Хопа! Ръката! О, само с ръка, добре! А, по-скоро само без ръка останах. Но... Какво толкова, това е една ръка само. Не, мале, как ще му отнесе това? Това ме бутна, ама... Добре, успявам, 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 много си нарежда тука, добре. Сега. Трябва да внимавам да не умра като преди. What? О! Лазери! Малко интересно, станах като чучело. Добре, добре. А! На кол съм бях. С един крак, с една ръка, ебах ти интересен човек съм. Но боря се, 400! 400 достигнахме ги! Най-накрая. Така, заставам по средата сега. Ох, еба ти хедшота ми, нами това. Дай, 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 дай! Не, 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 не. Влача се! Не! Без фейлевър. Добре, 436 вилъра. Хайп! Добре, напредният събрахме 436. Сега да видим на този колко ще успееме. Дали ще направим нещо... Боже мой. Контуй. А, what? Защо не ще разкочи, бе? Аааа, трябва от тука. А, те спотъват! Ооо, стана ми ясно какво трябва да правя, добре. Това е най-са, ама... Аааа, как ме прецака, добре. Не е толкова най-с. Аааа, 6. Целта ми е... да речем 10 за момента. Нека направим 10, пък... А как, как, не, как се смени? Ще започна да зеквам заради това. Браво. Спейс, спейс, спейс. Дай му, дай му, дай му. О, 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 това ме завлече, оп, не ще. Не успявах да скоча, добре, 7 направихме. Доближаваме се до туца си. О! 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 10! Става твърде далеч! Паднах! 12 направихме, добре. Това е so cool, ама и много хард. Евала! За мъничко. Не трябва да оставам по много време на тях, защото падат, ама... Аз как да скоча там, като те падат? Ама, скочи вакън спейс! О! Зрит! Не! На 16! Фак! Тъкно се викам, правя 20. Бях се съсредоточил и то бая.
impossible! What the f? Защо всеки път там трябва да падна, бе? Защо, бе? Ама гледайте как ме фърля настрани! Тука се изложих. Аз ще взема да си фърля главата нататък, да видите какво става. Ще лета с милиони години. Само не знам дали е тия тука падат. Тия предните. Дето се движат. Те ако не падат, ще жде кулама. И те падат май. О! О! Не! 29! Бичес, направихме 29! Глава живей! Това беше много напрегнато. 29! Ако направя 30, се признавам, ама няма да успея. Не, къде ме изсвърли това? Все едно някой ме фана за гуще ми изсвърли нататъка. Невъзможният джумп. Нататъка стават много по-трудни, както виждате всички започват да се движат. Това е бах ти кофтито. Не. Как ще падна тука? О! Добре, бах ти големия завой направихме. И тука се изложихме лекичко. Тя ще да го направя. О, тука на косъм го взех. Давай! Няма да говоря много, но трябва да се разуча върху спейсването ми. Добре, и тази музика някаква бакти... Добре, стигнахме почти до една част. Не, пак ли на... Вземи ми главата! Боже, 30! Ще направим ли 30? Фейл. Nailed it. Хопа! Нямам време да скоча. На косъм. Нещо започвам да изоставам. Което не ми харесва. Така ли е? Не е ли така? Не знам. Не, спейс, ще те убия. Много рейч. Това е за хора без нели просто, аз тук ще откача, ако това продължа да го игра с часове. Мога да трайхардвам колкото ми кажеш, обаче трябва ми да дадете и нещо да троша едновременно с това. О! О! Добре. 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 Не, как ще се отместиш? Как ще се отмести в последния момент? О, fuck you. Започвам да ставам все по-добър на това. Дай. Не! Ти за толкова копти, последен опит! Не, няма да е последен, още малко. Нещо ми се дъхат тия платформички, а? Дъхате ли ми се, а? Ще ви направя 30. А вие по-далече не моля ли да сте един от друг? Маха. Направихме 10. Добре, половината ги направихме, още... Дай ца.
Не става. Аз не мога да разбера точно докъде се движат. Диапазона им не мога да определя. Добре. Дале! Ехе! Човек! Служете го на майната си, бе! По-далече не можахте ли, ако искате и на мусала го качете? Бах ти! Тука... Трябва да се ме бати заека аз. Да скачам по 15 км. Не! Абе! Това много тъпо със силва на страни, бе! Минали 20 така, няма да продължавам после нататък. Добре! Мале, ще тичам с... Не, така пък е много бавно. Jesus! Are you with me? Ей, къде ме за... О, главата ми ще гръмне от... Fucking challenge! Ще те разбия, разбрали ме? Try hard! О! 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 Прави го хора! 33! 34! 5! Успяваме, motherfuckers! Не! Защо беше толкова далеч? 46! Охо! Добре, все пак, това беше най-доброто, което можех да дам от себе си. Та хора, това ще бъде всичко този клип. Надявам се да ви е харесал. Ако е така, харесайте го, оставете ми коментар и се абонирайте за моят канал. Здравейте всеки ден. Бурчак с мен, ще си имаме следващия клип. Чао!